Молам ви се у име на Бога и владиката замолва от Негово име. Оставете само да ги закопаме тия дечи. Други, най-тежкото е на нас, ние ги пускаме в земя. Молам ви се, изгладете главите, смирете се, отдете се, ако чакате утре падойде. Само смирете се, да не подрезваме коските на тия деца. Я имам завод, в момента мисля, нека ми много армия. Може, молам ви у името на Бога, да си отидеме, да ги погребеме децата, после града, ако сакате, запалете го. Така е, бе. Ваш нека. Управо. Молам ви се, да си идете сега, у име на Бога ве моля. Да ни дойдете от църквата да се помолиме, на тия луги трябва и молитва, и помощ и се. Молам ви се, послушайте. Дайте да се пойдеме или от църквата, или дете си дома, молам ви се. Най-човечки на колена ви моля. Ай, бегайте. Не е убаво лошо се кача. Всички сме потреби. Готово е. Закопаме ли децата? Трябва да можем да ги закопаме децата.